Здравейте всички и добре дошли в нов епизод на Minecraft, в който днес играем отново един къстъмъп, който е Find the Button, на който трябва да открием, както каза самия мап, да открием бутона. И не пуска тук в ето тази малка зона, която е натрупана с дървета. И тук какво пише, чай, че мак пеша пред Created by World Cake Thief. Така че да, мапа пише, че трябва да се играе на 1.7, но не мисля да смъквам чак толкова много и заради това го игра на 1.9. Така, want to create your own map и тая ръчка. Окей, няма да искам, значи ако искам да се направя собствен мап, нещо, което трябва да цъкна ръчката, вероятно, не знам. И трябва да намерим бутона, не мога да чупя, имам майник. О! Мерси за ачивмента. Имам майнинг фатиг, което въобще не ми позволява да чупим се изцяло блокове. Така че предполагам, че бутон ще е нещо като дърво, не знам. Тук някъде. Еп. Добре. Аха. Too easy. Окей, така. А, его следващото ниво. Така, тук вероятно ще е такъв stone button. Някъде. Или ще е на стената. Вижте колко интересно може да се направи. Тя мапа има доста такива и може да, да мина няколко с пуките, ако искате. Тук цъкна, защото значи може да се слага... Не. Значи може да се слагат и по земята, което също е така трики, гадно направено. Защото може да не го видите. Окей, там не спауна, но къде е този бутон? Търсим избягалия бутон. Ха. Окей, мисля, че бях тук вече. Дали... А, е, а. Това ли е бутона, сериозно? Вау. Окей. А, там го... О, значи паркур трябва да направя. Фак. Окей, това изглежда лесно. И сега гледайте само как падам. Така. Е. Да, разбира се, че последния скок никога няма го направя. А, последния скок е най-трудния. Така, да не мога го спринтна просто това. Мисля, че мога да го спринтна. О, ес съм тисна го. Е, колко съм добър. Така, окей, това е същото просто с лед. Така че, охо. Така, окей, това за сега е доста лесен мап. И може да излезе, че е доста кратък. Къде видим къде е този бутон? Бутон, бутон, ела се покажи. Ха. Добре, също така прочетох, че има някакви скрити книги, така че искам проверя в всеки случай за някакви честове или нещо, което не знам къде точно трябва да съм, но явно не съм на този мап, защото няма такива неща, но... Окей, мислех, че ще са по-големи зоните, където трябва да търсите, чакай какво пише тук. I call this one modern art. Значи модерно изкуство нарича този мап. Ха, къде може да е бутон да се огледаме? Хубаво. Често е... Добре, намерихме бутона. Вау, това е толкова лесно. Но... Чест нещо трябва да има, защото... Пише, че има две скрити книги, които вероятно се намерят още по-трудно от бутоните. Но като гледам тук... Няма такова нещо, така че направо натискам, че тук видя. Еп. Натискам направо бутона. Бам. Така, о, окей, тук трябва да е дърво 100% на идеята ни. Аха, или... Окей, окей, окей. Ще направим, че не сме видяли, че бутона все още е там. Окей, мога да покажа, добре. Но трябва да намеря тези две книги, искам да ги намеря. На първите мапове не беше и тук вероятно не, да и тук не е. Хм. Много интересно. Но, трябва да направя game mod, т.е. на peaceful. Благодаря. Окей, да видим къде е тук, вероятно тук вътре. Или, не знам, не. А тук има карти... Та, това ли, това ли трябва? Бутон. Окей, няма го натискам, защото ако това е бутона, не може да е това бутона, смисъл, не прави смисъл. Слива се, ама да, ама не трябва да е толкова лесно. Някъде отдолу има ли чест или нещо? Хм.
Okay, това трябва да е crafting table, обаче. Това трябва да е chest. Не, това е enchanting table, това е furnace, легло. Има това, което означава, че може да има нещо. А! О! Успях да... Добре. Но явно това е бутона. Окей. There is more than one button. Do not break paintings. Значи има повече... The button is on bedrock. Значи бутона е на bedrock. Има повече от един бутон, както виждате. И не трябва да чупим картини. Окей, вероятно трябва да минем през някаква врата. Окей, просто ще пробвам така. Да се надяваме, че има някаква скрита врата, която сигурно ще е за тази голямата крита. И скрита врата няма. Окей, ще почна да подскачам, защото може да е едно бокче нагоре, не знам. Просто тествам за сега, няма се представя къде може да е този скрит бутон, вероятно ще е... Окей, чай. Така, тук... Това... What the f... Чай, не... Добре. Натиснах първия рандом бутон, имаш толкова много бутон, видяхте вие даже, но... Добре. Паркур, окей, това е някъде лесно. Вау, това е толкова лесно. Охо, явим какво следва. Нещо интересно следва, да видим какво е. Now begins the fun made trippy, created trippy. Fuck. Окей, това е trippy наистина, някъде къде трябва да е бутона. На какво може да е? Вероятно ще е на кол или не на бедро. Окей, може да е само стоун и дърво. Така че ще се забелязва лесно, предполагам. Търся го по стени, навсякъде тук. Не. Вероятно ще е на бедрок. Сигурен съм, че ще е на бедрок, но за сега не го виждам, нямаме никакъв късмет. Така, надявам се някъде тук да е, защото няма малко повече време този мап на бедрок, моля си, кажи ми, че си на бедрок. Не искам да те търся толкова много време и накрая да се окаже, че си просто някъде сложен и така. Тук минах, чайте сега. Ето, тук мисля, че не ме... Да, не, тук. От, чай. Тук идвах ли? Тук не знам дали да. Окей, окей, окей. Трябва да видя... Окей, тук е старта, значи... Не... What? Къде... Трябва да е този бутон? Окей, да почна да гледам по стените. Няма тук. И тук не го виждам. И тук не го виждам. Окей, това си е малко трудничко, но... Created... Аха, его, тук е момина. Тук май не съм едвал. Да. Тук. Така. Това, така, така. Това край има ли? А! Йей! Окей, да видим тук дали има нещо. Не, добре. Окей. Значи е било доста объркващо, така фан. Е, това е от... От Marvel. Марио, къде му е да сложил бутона? Тук? Не. Не е толкова ясно. Дали му е да е затлавал? Или на гравил? Че ако сложиш бутон на гравил, стон. Ей, как му се качи там? Вау, добре, сложи го затлавал. Окей, ще проверя. Тук дали има нещо, някакъв чест, нещо... Но явно няма. Виждал съм малко по-трудни мапове, но за съжаление те нямат линк за даунлоуд, така че ако имате някакви мапове, които искате да играе, просто може да ми предложите в коментарите и аз вероятно ще ги видя. Така че, fuck. Okay, mining fatigue. Бам. Created by Fatal Flare. Okay. Готово да проверим тук, защото може да има някакъв гаден то. Аха, бутона си там, добре. Така. Това не знам дали. Ой, това ще е трудно. А, не, добре. Окей, окей, тук няма бордър. Колко още. Оле майко, мисля, че има още много мапове. Това чекпоинт ли трябва да е? Надявам се да е чекпоинт, защото. Не ми се мина. Добре.
Checkpoint, моля да си кажем, че е Checkpoint. И да, благодаря ти, о, тая картина. Която си още в мен не ми трябва. Окей, може се отчая това колко е, на един блок разстояние, така че може да не спринтвам. Или всъщност трябва да спринтвам, но, трябва веднага след това да натисна Shift, което е малко, ой, майко, това защо, защо не мога да направя в третия джомп се пада малко? Така, първи. Оле, майко. Добре. Това с малко... Тук не може се скочи така, значи трябва да спринтна. Няма как. Питах се да го скоча, просто да не спринтвам. Което не се... Добре, искам просто да мина тези... Добре, да мина до ей това. Или до и това да стигна, моля се. Ще си... Охо-хо. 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 Пистон паркур. Не! Оле, майко, можеш... Оле, не, можех да натисна. Може да натисна бутона. Добре. Не! Не мога да направя за следа, като скоча от последното време. Това е лесно, но просто... Аз нещо... Ясно съм. Created by Alpha Recon 9979. Тук е бутон... Бутона трябва да е дърво. Ако не е дърво... Какво може да е? Окей, трябва... Добре. Ха, добре. Тук моля, че. Не. Просто натискам бутон. Made by нещо си там и някой си там. Какво е това? Някаква глава. Значи бутона е там. Трябва ми напреса на тези двамата главите, които... Какво е това? Хай! Здрасти. Ще ти взема картината. Мерси. Тази картина е за мен. Добре. Тук мисля, че се почва, но да видя тук какво има. Съп. Това не разбирам. Как да? Видях къде се почва, видях как се прави. Така. И така. Правя този скок. И... Добре, спокойно харя. Така, това е лесно, обещавам, че е лесно. Просто аз нещо се... What the f... Добре. Трябва да се постарам малко повече, защото не съм някакво... Йей! The button, бутонът, оу! What? Какво трябва да е това? Оле, не ми кажа, че това ще... Оле, майко, това е много камък. Бутона ще е на камък. 100%. Ако не е на камък, той ще е... от камък. Сега си представя да не е на камък. Така, тук отгоре ли искаме да видя само? Така... Не е отгоре. Искаме да пустините също. Не го виждам на тези стени, на тази стена. Не. На тази стена. Не. Добре. Така, сега ще се опитам тук отгоре да отворя всички тези трапдорове, защото те майче обозначават самия път. И някъде. Някъде трябва да е бутон. Защото ако не е някъде тук, аз съм кръг. И съм пропуснал бутона на някакво хубаво място, сигурно, но да видим сега. Почваме лека по лека да търсим този бутон, не трябва да е в тези дупки, защото не мисля, че може се слага вътре. Така, да видим.
така, тук, не, окей, не, тук, на стените, на те ъгли мисля, че ще има, тук може да е някъде, на старта още пресесе да е някъде на старта, няма се очаква, са някакви гадни тролери, които някакво друго да правят, освен да ми троят живота с така направени мафа, окей, ще сляза отдолу, мисля, че ще е по-лесно. Трябва да е камен бутона. Ако не е каменен, няма да прави смисъл това. Защото самия мап е такъв. Интересно, интересно. Тук не го виждам. И тук не го виждам. И тук също не го виждам. Окей, нека да видим. Къде не съм проверил? Ха. Интересно. Фак. Окей. Окей, вижте сега, ще почна от най-крайните. Дали може да е на земята? Това мисля, че... Не, това не е. Ще почна от най-крайните и ще проверя така. Фак. Не така. От най-крайния... кръг и ще проверя така, но няма нищо като гледам. Така. А! Добре. Created by нещо си там. Паркур. Окей, за малко ще кажа, че е лесен паркур, но успях да се спъна на моята вързанка. Като сега ще трябва да го спринтна. И не успях да го спринтна. Окей, този джъмп е. Този джъмп ми къса нервите, защото е... 3 блока и е с едно високо. Да. Фак, как трябва да го мина това? Искам го спринта, значи може да се спринтне. Но, фак, оле, още един такъв джамп майче. Да, това е 3 блока и също е още едно на високо майче. Оле, да. И след това има още един такъв джамп и още един после... Че? Не, не мога това. Така, това мога. Не, не мога. Окей, вярвах в себе си, мислех, че мога да го направя това, но явно не мога. Как мога да се... Не. Добре, мисля, че ще е по-лесно просто да умра. Да. Как мога да имам 18 умиране, които сигурно ще станат до края на този мап, около 30. На мап, който е намери бутона. Oh yes. Created by нещо си. Чай какво? Значи зелено, червено, синьо, жълто. Чай какво? Не разбирам. Не. Значи зелено, червено, синьо, не жълто, окей, кута. Червено, синьо, зелено, не, what? Как? Това е някакъв пъзъл. Предполагам, ако не е някакъв тролски пъзъл, който просто е сложен и така, за да го има. Окей, синьо, червено. Червено, жълто. А! Какво трябва да правя? Окей, червено. Не! Оле, това е някакъв пъзъл, ще ми скъса нервите. Червено, синьо. Червено. Какво беше тук? Жълто, да. Значи червено натиснах, синьо. А, окей. Минал бе. А, някакви често има тук. Окей, окей. Някак си минах пъзела, не знаех, че трябва да правя нещо от този сорт. Окей, това мисля, че трябва да ми слага спауна. Това е лесно, често бе. Тук нямат нищо. Яко. Така. Добре. Не! Не, за малко да го скоча. А, тук мога просто да се... А, вижте. Вижте какво мога направя.
Просто мога да читна и така. Оп, спаун. Така, взимаме демидж, фак. Тук се катера и трябва да чакам той. Или също си не? Тук е също си слагам спаун. О, там горе ли бутон? И бам, колко лесно. Thanks for playing Cloud, това беше мапа. Мапа не бе, мислех, че е доста по лесен и доста по-кратък, но излезе, че е доста по-дълъг, отколкото смисъл. If you made a chamber, submit it on... Да, не съм направил нищо. Press the button to build your own world. Submit your map by 9... Да, 9... Това... О, 2013 е това. Ва, представете си колко старят измор. Find the button plus coming soon. Окей, хора, ако искате да има още някакви такива мапа, като намери бутона с, например, някой друг ютубър, може да го направя също, защото това може се играе мултиплеер и на по-интересни Find the button мапове. Та, напишете ми долу в коментарите. Също така се надявам да ви е харесал. И ако е така, може да харесате само видео и да се абонирате. Благодаря, че гледахте и довиждане!